на всички, които ме гледате. Аз съм Ардас. Ще ви покажа, ще ви казвам как да станете известен в YouTube. Трябва първо да качвате клипове и то доста. Затова по-добре трябва да записвате, трябва да качвате, да бъдете себе си. Също така трябва, има хейтери. Хейтерите, ако от вас някои знаят, те пишат в коментарите и изобщо ви обръщате внимание. Също така не трябва да обръщате вниманието на хейтерите, заради те пишат в коментарите почти всичко и трябва да те слагат такива палеца долу и да се абонират изобщо. Просто бъдете себе си, просто да не измисляте всеки ден за всеки случай, поне за съдове, постоянно някакви фрази. Те не са добри просто за мен. Аз от това клип ще разберете колко много абонати можете да имате. Някои могат да хакват през точки YouTube системата, а това не е толкова яко, защото се правят неизвестни, а те с малко абонати. Затова по-добре да бъдете себе си и винаги след цял клип да снимате пак и пак, да не са толкова много дълги, заради не са толкова много дълги по принцип, а заради да не ги харесват, не им се гледа на хората толкова много, поне 15-20 минути или най-много 30, да могат да ви ги гледат хората и да се абонират за вас. Важното е всички хора, когато се абонират за вас, да ви гледат клипите за това. И това беше от мен. Виждате, абонирайте за мен и чао!